Докато минавахме през Кобленц, попаднахме на тези интересни релефи в тунела под града. Повечето хора просто минават покрай тях, но всъщност са част от историята и атмосферата на града. Много ми харесва как дори един обикновен път в Германия може да изглежда като малка арт-галерия. Много обичам магнитчета и нямаше как да пропусна без да си взема едно от тук. Зад мен е едно от най-известните места – Deutsches Eck. Точно тук се срещат двете големи реки – Райн и Мозел. Интересното е, че можеш буквално да видиш как водите се събират на едно място. Самото сливане на реките е естествено, но цялото място е специално оформено като исторически паметник и символ на обединена Германия. Природата е създала срещата на реките, а Германия е превърнала мястото в символ. Тази огромна статуя е на Кайзер Вилхелм I, владетелят, свързан с обединението на Германия през 19 век. Затова това място не е просто туристическа гледка, а символ на обединена Германия. Когато се качиш по стълбите зад паметника, започваш да виждаш имената на различни германски градове и провинции. Например Байерн, Хамбург, Берлин и още много други. Това символизира връзката между различните части на Германия. А гледката отгоре е наистина впечатляваща. От едната страна е Райн, от другата Мозел, а срещу нас се вижда крепостта Еренбрайтштайн и целият стар град на Кобленц. Много ми харесва как в Германия дори едно място между две реки може да бъде превърнато в нещо толкова красиво и символично. Усеща се историята, но и атмосферата е много спокойна. Ако някога минавате през Германия, Deutsches Eck определено се заслужава да се види. Две реки, една история и едно от най-специалните места – Кобленц. А сега минаваме през Бопарт, част от ЮНЕСКО, региона Оберес Мителрайнтал. Това е една от най-красивите части на река Райн и място с огромна история. Тук има замъци, лузя, стари градчета и гледки, които изглеждат като от филм. От векове Райн е свързвал Европа, а днес това място изглежда сякаш времето е спряло. Градът е известен с романтичната си атмосфера, старите сгради, лузята и гледките към реката. Историята на Бопарт започва още от римско време. Римляните са построили крепост тук, защото мястото е било важно за търговията по Райн. Части от старите римски стени все още могат да се видят и днес. Голямата каменна стена с арка е част от древната римска крепост, построена около 360 години след Христа, по времето на император Юлиан. Защо е тук? Римляните са построили тази мощна крепост, за да пазят границата на империята, Райнския лимес, от нахлуващите германски племена. Стените са били дебели цели 3 метра и високи до 9 метра с 28 кули. Днес виждаш само част от тях, но те все още стоят гордо в центъра на града. Това е една от най-старите сгради тук, съществуваща още от средновековието. Името означава сграда с колони, а точно тези каменни арки и стълбовете я правят толкова характерна. Трудно е да повярваш, че тези сгради стоят тук от повече от 600 години. Археологическият прозорец е много интересна част от старият град на Бопарт. Това е стъклен прозорец в земята, през който можеш да видиш останки от древния римски град, от днешният Бопарт. Под стъклото са запазени части от стари стени и основи, които показват колко стара е историята на мястото. Още преди почти 2000 години римляните са имали укрепен град тук.
защото Райн е бил много важен търговски и военен път. Днес археологическият прозорец позволява буквално да погледнеш назад във времето, без да слизаш под земята. Това е едно от онези места, които може да не са огромни или шумни, но остават в съзнанието ти с атмосферата си. А ние продължаваме по пътя покрай Райн, към следващото красиво място. Последната ни спирка е Трехтингсхаузен. Това е малко село на Райн, но се намира в един от най-важните и красиви региони в Германия, който е под закрилата на ЮНЕСКО. Най-интересното за това място не е самото село, а това, което го заобикаля. Цялата долина тук е като жива история. Пейзаж, оформян от реката Райн в продължение на хиляди години. В миналото този район е бил изключително стратегически. Всеки кораб по Райн е бил наблюдаван от замъците, а реката е била основният магистрален път на Европа. Днес всичко това е запазено и превърнато в една от най-красивите туристически дестинации в Германия. Това беше всичко от нас за днес. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се и да продължаваме към следващото ни приключение. Бъдете здрави! Чао, чао!